Кандидатите за народни представители от листата на Възраждане за област Шумен продължават да водят кампанията си на терен сред гражданите. Водачът на листата Веселин Вешев е с богат опит в сферата на спорта, рекордьор по вдигане от лек в силовия трибой. Има и опит в селското стопанство. Сред приоритетите му са подпомагането на фермерите. За нас един от приоритетите е стимулиране на отварянето на малки и средни ферми, тъй като това е естествен начин за поминък за хората, живеещи в селата и градовете от те наречения градове от селски тип, малките градчета. Освен, че отваряме по този начин се отварят работни места, това също допринася и за по-качествена храна за населението. А пък, консумирайки по-качествена храна, населението е съответно по-здраво, т.е. подобрява се здравето на хората. Другото, което е също от немалко значение, е, че по този начин се подобрява хранителния суверенитет на България. В момента около 80% от храната ни е внос. Само около 20% от храната, която консумираме, е българско производство, родно. Малките фермери имат желание да работят, но това, което ги спъва, са определени наредби. Аз като народен представител и ние от Възраждане като група можем да работим за това тези наредби да бъдат променени. Сред приоритетите на Веселин Вешев и партия Възраждане е и решаване на дългогодишният проблем с питейната вода за Шумен и региона. Трябва да се работи съвместно с ВИК холдинга, община Шумен, най-вече по въпроса за контрола на качеството на ремонтите по ВИК мрежата, тъй като понякога се правят и големи инфраструктурни проекти, където качеството не е на необходимото ниво и това трябва да се контролира. Вторият в листата Ивайло Обретенов е предприемач, който работи в сферата на търговията и транспорта. Той е категоричен, че Възраждане ще работи за просперитета на Шумен и областта. Ще покажем ние от Възраждане, специално аз, че област Шумен може да има наистина представителство в Народното събрание, защото сега изнесената статистика от 6 народни представители в област Шумен всъщност вземат дейно участие само 2 в Народното събрание. Така че защитаваме всички каузи, с които може да допринесем за развитието на региона и на град Шумен специално. За всеки проблем си има решение, стига да има достатъчно политическа отговорност да бъде взето това решение. Гласувайте за партия Възраждане с номер 12, ако наистина искате нещо да се промени в нашия град, в нашата област и в нашата държава. Кандидатите за народни представители на Възраждане Шумен са категорични, че време за експерименти няма и е нужно Възраждане за доброто бъдеще на България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.